можеш ги е сила. Ама да е върнах малко ще направи. Той като ти Ема го плегнат. Сега ще го завият. Шапка на главата. Ай, стига. Стига. Има желание, ама... Има много повече желания от това. Има, ама няма да е кой знае. Няма да е кой знае какво, много е товара. Много е тежко. Да бе, 3, 4. Ема това не бута. Сега един може да бута. Може ли? Не бута много, не бута много. Бута много. Хич. За това. Виж, че му заскараха. Що да не бутаха? Виж, че му заскараха. Той се обвисна на това на полсафана. Топа. Ико не там. Да. Има. Работи с предния нос. Това не само с задния буксуваш, той с предния работи. Трябва уния два двамата песните да ги изпикат. А после разър. Чеко. Ще карам море моят кондитър. Но заводите няма файда. Кари направо. Път си му викнах толкова. Не се отказва обаче. Умира. Падай, умира. Това е 4 по 4. На шейната нещо кръши, бе. Не, на кръста му, ама шейната не. Черни. Повече. 30, колко са е? Май му позасиля времето на толкова. Това не може да се отказва. 2 минути на ножата, ред. Да, то няма смисъл. То май му дадо на то 3 минути. Сега по 3 ще дадете. Ама на ония 2 му дадо. Той може би се няма отказва. смисъл. Не ще да тръгне. За една тежи е 2, не може да мръдне.